Софийска опера и балет представя шедьовъра на Пучини Манон Леско. В централните роли Радостина Николаева, Йоана Желещева, Румен Дойков, Костадин Андреев, Джанфранко Монтрезор, Йон от Паско и други. Диригент Франческо Роза. Премиера на 12 февруари. Следващи спектакли на 13, 14, 16, 17 февруари, 31 март, 1 и 2 април. Билети на касата на операта и онлайн на operasofia.bg.